Привет! Готови ли сте да готвим заедно? Днес ще ви предложа една рецепта, която е много бърза и много лесна. Като си има предвид, че ще трябва и да се изпече във фурното, но предполагам, че не повече от половин час да ни отнеме цялата процедура. Днес съм решила да ви покажа как да си направите по най-бързият начин солени мафини, които може да използвате за сутрешна или за следобедна закуска, както вие си прецените. Мафините ще бъдат солени. Използвам продукти, които са ми останали в хладилника и които трябва да се оползотворят, за да не се изхвърлят, така че ще правим комбинация в зависимост от това какво имам в хладилника. Знаете, че аз процедирам по този начин. Отварям хладилника, виждам какво имам и си правя комбинацията. Така, какво ще ни е нужно? Стартираме с 4 яйца. Тези мафини ще бъдат направени не с тесто, не с брашно, не с овесени трици, а с какво? С кори за баница. То ще стане нещо като солена баница с кори, само че във вид на мафини. Това са 4 яйца, които ги разбиваме добре в една купа. Сега ще наведа вече камерата, за да се вижда. Надявам се добре. Така, добре ги разбиваме. Ще отстраня шурупките да не ни пречат. И сега тук ще започна да добавям останалите съставки, които съм си приготвила тук. Примерно имам останал морков. Ето вижте, аз ще ви казвам, накрая ще ви съобщя и грамажите, които са в рецептата. Казах ви, използвам неща, които имам в хладилника и просто трябва да се изразходят. Няма как. Така, режем си на квадратчета. Морковчето, както виждате, то е около... Момент само да погледна колко ми е моркова. Моркова е 40 грама. Аз съм ги изтегляла предварително, за да ви покажа. Тоест, това го правя единствено само заради вас, за да знаете горе-долу. Нали? Но всичко това, което сложа като зеленчуци, него не го броя. В смисъл такъв, че като количество то е доста малко и няма как да го броиме него. Така, слагаме го при яйцата. Другото, което ще нарежем, тук имам имам две гъби, сега ще преценя дали да нарежа двете или само едната. За сега ще нарежа само едната и ще преценя пак на малки квадратчета, както купчета, на филийки, но все пак трябва да бъдат наситно нарязани, защото ще ги разпределяме в мъфинки. Знаете, аз използвам силиконовите формички за мъфини, така че мисля, че една гъба ще е съвсем достатъчна за това количество. Не е нужно да има чак толкова много продукти вътре, за да можем да съберем всичко в силиконовите формички. Това имам предвид, защото ако са големи парченцата, а формичките по принцип са по-мънички, няма да можем, ще ни излезе много голямо количество. Де-факто аз съм ви приготвила рецепта за 12 блока, т.е. трябва да излязат от тези продукти 12 мъфина. Така, продължавам с чушката. Чушката, вижте колко е голяма. Червената чушка е около 50 грама. Така че 50-60 грама, ако сложите, няма да се брои чак толкова. Все пак гледаме да ни бъде вкусно. Така, продължаваме да режеме на малки купчета.
Аз по принцип доста обичам от сладкия пипер, или както му казват паприка още. И аз не знам, вече навсякъде различно му казват, но ние при нас си му казваме пиперки, така че една червена пиперка сладка съвсем спокойно можете да си около 40-50 грама да си сложите. Аз пак ще ви напиша рецептите и под видеото, за да с продуктите и вие да си прецените вече колко. Сега ще разбъркам всичко това, за да може да се смесват с яйцата. Така. Другото, което ще приготвя сега, това е моцарелата. Моцарелата ми е за 260 грама. Това са 6 блока моцарела. Сега ще нарежа и нея на тъничко, защото трябва... предната рецепта, една от рецептите, която ви показах, там бях я накъсала в една салата, но сега няма да накъсвам, просто ще нарежа на малки купчета моцарелата. Понеже моцарелата ми дойде мъничко, имах само 2 моцарели, затова сега ще добалансирам с някакъв друг продукт, който имам. В случая имам 2 продукта. Извара, нискомаслена, и едно нискомаслено сирене също имам, което е като кремообразно. Така че може би ще използвам сиренето. От него ще добавя още 2 блока, което ще рече още 120 грама. Ще добавя от това сирене. Сега ще разбъркам. Тук още така, продължавам с другото сиренце. Първо на филийки, после на купчета. Знаете, да бъде наситничко. Много обичам такива бързи приготвени ястия, защото не отнемат много време, а същото време, когато човек пък е сам се храни по зоната, ще има за доста време да си хапва за закуска. А пък защо и не утре неделя, защо да не си го направите още днес? И ето ви една прекрасна сутрешна закуска за цялото семейство, което съвсем спокойно може да си хапнете с кисело мляко, с айрянче, кой с каквото прецени. Така, нарязахме и сега ще взема тук да потуша мъничко да завърша, защото все пак ще ни трябва. Така, умесваме добре яйцата и ето вижте какво се получава. До тук нищо сложно. Режем, смесваме, бъркаме. Така, сега тук имах кори за баница, които използвах и ще ги направя по най-мързеливият начин. Хващате и режете. Няма да редите нищо, няма да подреждате, да нареждате, да се чудите, ма сега ще стигне ли, няма ли. Просто хващате и режете. Корите ви за баница трябва да бъдат около 200 грама, което ще рече между 6-7 кори за баница трябва да имате. Моите са финни. А сега ще ви ги покажа да видите колко са финни моите кори. Даже може да четеш вестник през тях. Зависи пак от вие какви кори за баница използвате. Сега трябва да видите отзад по етикета, да си изчислите евентуално за 12 блока колко ще ви излязат. Знаете по принцип как да си изчислявате въглехидратите, мазнините и протеините по етикет. Ако някой не си спомня как е, мисля, че бях направила някъде видео по-надолу или в един от лайфовете бях ви казвала точно как да процедирате.
да се изчислявате, но пак ще ви кажа, въглехидратите се изчисляват по етикет. Обръщате етикета отзад и виждате колко въглехидрат имате на 100 грама. В 100 грама от етикета. След това да взимате елката и 900 делите на въглехидрата, който е посочен отзад на етикета. И така намирате за един блок колко въглехидрат трябва да използвате. И си изчислявате за 12 блока колко кори за баница ще ви трябва, защото предполагам, че някои ще използват финни кори, други ще използват фамилия, малко по-дебели кори има, така че в зависимост от това колко са ви дебели корите, ще трябва да се изчислите сами количеството. Ето, вече готово, объркано, омесено и сега идва ред на в смисъл такъв трябваше да сложа още 120 грама. За целта си взимам кантара. Само малко да почистя. Взимам си кантара. И сега ще си изтегля 120 грама. Ето такова сирене имам аз. Което е, сега ще ви кажа, протеина е 8,5, въглехидрати са 4,6, 0,5 са ми мазнините. В това няма нищо като мазнини, много е добро за използване. Както и нискомаслената извара, която си намерих, тя почти няма в нея, протеина е само 9 грама и още какво беше, въглехидратите бяха по-малки. Така, значи 120 грама слагам от това сирене. Ето, достатъчно. 120 грама са ви две големи пълни супени лъжици. Отстранявам. Омесвам добре. Виждате, нищо сложно. Бързо, лесно. И не отнема толкова много време на една жена в къщи да седне и да го направи това нещо, когато ги има готови всичките тези неща. Така, от тук продължавам с зехтин. Ще сложа 2 супени лъжички. Всичко, като продуктите, всичко омесвате заедно в една купа. Което най-го обичам. 2 супени лъжички слагам зехтин. Малко сол ще сложа, защото все пак моцарелата и сиренето не са много солени. Така. Другото нещо, което ще си сложа и което много обичам аз, това е шарената сол. Ще си ръсна малко. Исках да си сложа и самардала, но самардалата ми е свършила, така че ще минем без самардалата. Какво още? Малко червено перче. Защо не? Това е солено, така че. И естествено, за хората, които използват шипково брашно с коприва. Искам да ви кажа, че аз редовно ги ползвам ежедневно тези брашна. Знаете копривата колко е полезна, знаете куркумата колко е полезна. Всеки може да влезе да прочете с какво помага копривата, с какво помага куркумата. А в комбинация с шипковото брашно е нещо прекрасно. Така че съветвам ви наистина, и това са наши български продукти, които са на една ръка разстояние. Всеки може да си ги поръча днес и утре да ги има на врата, вкъщи. Така че съветвам ви наистина да използвате такива неща. Една чайна лъжичка, даже малко повече ще сложа, защото аз обичам вкуса на шипковото брашно с копривата. И разбърквам. Хубаво трябва да се разбърка с брашното и с останалите подправки.
Представете ли се още от сега ухае на, честно да ви кажа, ухае на шипка и на коприва. И като сложиш и другите подправки, които сложих, става разкошно. Така, готови сме. Разбъркахме, умесихме. Ето е консистенцията. Идва ред на да разпределяме. Знаете, не е нужно, който има силиконови формички да ползва, не е нужно да ги намазнявате, защото без проблем те ще си излязат след това мъфинките. И така, започвам да пълня. Първо ще сложа по една лъжичка. Сместа ми се вижда доста, така че може да се наложи да направя още няколко мъфина. Но така или иначе ще ги сложа. За сега ще започна с една лъжичка, след това ще ги допълня. И каквото остане ще го разпределя в други формички, понеже аз съм си купила, имам 24 такива, не ми е проблем да направя още. Тук даже напълних 2 лъжици. Няма да се очудя, ако всяка мъфинка се окаже, че ще е с по 2 лъжици от сместа. Виждате, нито летни, нито бързо става пълненето. А пък представете си малките дечици как ще им се радват. Защо пък само малките, и то и възрастните, и големите? Сега се сетих, че вместо червената чушка тук може да сложите и печена червена чушка. Предполагам, че вкусът ще бъде също много хубав. Опитвайте, импровизирайте. При мен всичко е импровизация. Казах ви, отваряте хладилника и каквото имате вътре си го приготвяйте. Дори на око да си го приготвите, знаете на око какво трябва да ви... Но специално за печевата няма как да се ви на око. Тук ще трябва наистина да си играете с кантарчето. Дали било в сладък вариант или в солен. Знаете, при сладкото и при соленото, когато има печени, там няма как да не се спазва рецепта. Докато при всичко останало можете всичко на око да се прави. Не е казано, че трябва да се хапва точно да се мери по кантара. Да, който иска, може и да използва кантара непрекъснато. Така че въпрос на желание и на преценка. Аз казвам със сигурност, че си използвах кантара първите месеци, докато окото ми свикне. И оттам вече сега го правя само единствено заради вас. Няма да ми се наложи да вземам други формички, защото точно сместа ми дойде за 12 минути. Сега ще поразпределя, тук още малко остана. И сега това нещо отива в фурната на 180 градуса. Предполагам, че за около 20 на минути. Така че ще се върна след малко. Резултата след 30 минути. Отне малко повече, може би и някой около 40, но трябва да ви кажа, че резултатът е феноменален. Прекрасно се получиха, няма да ви кажа как ухаят. Все още са топли, горещи са, така че няма как да ви ги разчупя вътре, но пък защо не? Ще се опитам да видя вътре консистенцията как се е получила. Ето вижте, даже още пара има. Нещо разкошно се е получило. Доволна съм. Определено съм доволна от резултата. Видяхте,
Няма нищо сложно, нищо трудно. Въпросът е да прецените какви продукти да използвате. Примерно чушката може да я замените с печена чушка. 120 грама, които сложих обезмасленото сирене, може да сложите примерно около 60 грама шунка или пък около 60 грама сирене обикновено, саламурено. Въпрос на ваш вкус и на ваша преценка. Така че експериментирайте, правете комбинации различни, каквито на вас ви харесват и резултатите ще са на лице. Сега ще ви кажа отново продуктите, ще ги изчета от листчето, където съм си записала. 200 грама кори за баница, това са 6-7 броя. Една гъба сложих, 50 грама червена чушка, 40 грама морков, 4 яйца, 260 грама моцарела и 120 грама обезмаслено сирене. Откъм подправки видяхте 2 супени лъжици зехтин, подправки по ваше желание сол, шарена сол, малко червено пиперче, какво още сложих? И естествено да не забравяме шипковото брашно с коприва. Такъв се получи цветът на мъфините. Това е заради брашното от шипка и коприва. Те придават малко по-различен цвят на ястията. Така че опитвайте, мили хора, гответе, здравословно е, вкусно е и пишете как се е получило при вас. Много ще ми е любопитно. Пожелавам ви един приятен следобяд и утре е неделя, да си почините добре, сгответе се здравословно, разходете се, отидете на плаж, срещнете се с приятели, забавлявайте се, оползотворявайте си наистина почивните дни качествено. До чуване от мен!